около малко има голямо. Това не трябва да е. Значи утре си до колко беше за сутрин? 9 ли? А, ти ми скриша. Не, баба. Идеята на това нещо е, тя покрива 500 квадрата. Почти 3 тенис корта може да покрива. Малките са до 20-50 квадрата. От това има толкова голямо потенциал. И както виждаш, отива зигзаг.